Коста геймъри, аз съм Солдър Хикс и днес ще играем Hero Zero. Днешния клип ви обещах, че ще направя една изненада и тя се получи. Станах 300 левел, дадах 5 поръчки, но аз разбира се изхарчих ги. И се отключи ето това бебче. Ето това бебче се отключи. И така. Втория съм тук. Така, значи да намалим. Поне на малкичко. Нямаме ли повече? Да намалим. Така. Също какво да кажа? Ако знае какво представлява това, да ми кажете. Че аз не зная. Също какво да ми кажете, нищо друго. За показателите ми кажете нещо. Ставам до някъде са лоши, до някъде добри, но какво се прави? Какво се прави? Какво друго не забравя? Казах ли, че ще има батъл стрим в 10 часа тази вечер? 22:00 ще има батъл стрим. Друго мисля, че няма. Това ще е. Надявам се клипът да ви харесал. Ако е така, харесайте го. Оставете един коментар. Абонирайте се. И до следващия път. Да. Точно така. До следващия път. Ако има нещо, някакви въпроси, каквито и да са, пишете в коментарите. Да. До следващия път. Чао.